Здравейте! Това е моят веломотор. Направих си го сам. Напълно сам. Имам малко опит с минали веломотори. Това колело имаше двигател, беше същия, точно същия. Само че не пасваше на рамката. Бях му направил една стойка и стоеше тук и вървеше. Добре. Но не беше както трябва. И реших да си направя нов. Това е новият. Не е много нов, имам го от 2 месеца. От 2 месеца е сгубен. Втори месец вече. Има спогайда, спортен карбуратор. Задната гума е Континентал. Можех да му сложа и тази предната, но ще видим по-нататък. Върви добре. Върши ми добра работа и съм доволен. Изглежда като буклук и много хора си мислят, че от колело мотор не може да стане, обаче не е така. Като го направиш, като го караш, ще разбереш. Ако е стоков, няма да е баш мотор, но когато го модифицираш, вече става като истински мотор, като скутер. Ако го модифицираш на макс, става като 125 кубиков мотор. Ще качваме редовно клипове за апдейти, модификации и така нататък. Има огледало. Той е за мотор огледалото, обаче аз съм го измислил как да го закача с една скоба и 2 гайки и готово. Огледалото е много добро, много съм доволен от всичко. Това е веломотор. Вдигал съм 55 с него. С стария успух, с този сигурно 60. Не съм го тествал много, нямам къде. Страх ми е малко да излизам с него. Опасно е много. А и пътищата в България, като ги знаете какви са, догирани, пияни, всякакви ги има. Има е страх да излеза. Така, това е за сега. По-нататък ще направя друг клип. Ще правя клипчета редовно и ще ги качвам в YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, навсякъде. Ще има много модификации. Целта ми е да го направя бърз. Обаче в момента е зима и няма много ресурси. Няма много ресурси в момента и зима. И не мога да го модифицирам много. Ще има много проекти. Лятото на 2026. Абонирайте се и ми последвайте.
До скоро.